бягам на работа. Там с колегите си бачкаме, събираме си пачките. После седнем на обяд да нагъваме топъл хляб. Кой преял, кой препил, кой пръднал, кой се улял. Моите колеги са сладурчета от класа. Сладурчета от класа. Най-голям кеф ми е рано сутринта да си пия кафенцето и да се изсея. После мия зъбките и бягам на работа. Там с колегите си бачкаме, събираме си пачките. После седнем на обяд да нагъваме топъл хляб. Кой преял, кой препил, кой пръднал, кой се улял. Моите колеги са сладурчета от класа. Си бачкаме, събираме си пачките. После седнем на обяд да нагъваме топъл хляб. Кой преял, кой препил, кой пръднал, кой се улял. Моите колеги са сладурчета от класа.